Здравейте! Днес можем да правим сквиши лапичка. Няма да си показвам лицето, защото още съм дете и не трябва. Добре, сега само да мога да си покрия лицето, за да взема нещо. Защото аз съм дете, наистина. Трябва много да си покажам лицето, защото ето виж, бам, мия. Това може да се залепи май с кошето. Направила съм го, взела съм, биям. Добре, приготвяме сквишито ни и почвам да сипим. Има още едно, айде! Вау! Не, лицето ми! Мац. Направо ми е много хубаво, много. Сега на YouTube още видеа такива мога да правя. Опа! Перфектно! И сега ще залепя малка сола. Където можете да видите, защото са криви на една страна. Това съм го нарисувала с фломастери. Чао! И ако искате пак на канала ми, добре и бам! Ще правя още видео. Чао!